Здравейте, аз съм Шадо Бик. Тук с мен е Ири. Майка ми. И Кико. Леко. Коли, все коли, Кико. Бъркан говориш сам. Не, на мен не ми говориш. Не е смешно. Не се ли говориш сам? Не, говориш на нас. Да не ходят тук, да не се извадят очите. И сега се връщаме от училище. Те снимаха ни от футбола. Беше супер яко! Нали? Сега се връщам от училището. И реших да снимам. Ха-ха. Бата, ни се оглеждате ни нищо. Аз се огледах. Аз снимам клип. Ето това. Още ли? Пиче. Там. О, замръзнах. И аз. Ми педали този телефон. Сега влизаме в това. Нещо. Ядене. Ядене. Влизаме ли ние? Не. Ако искате. Не, бата, вътре ми реши на месо. Не, бе. Аз искам да ядем. И това, и това. И кърначетата, бата, кърначетата. Курначета. О, те. Виж как го захвана. Ой. Гледай се. Ето я го мога. Иро. Не го можеш. Не виж на Мирко, това е твоето. Ами аз мога и се намирам. Една пета. Хайя! То... Сега чакаме майка ми. Как каза само? Сега чакаме майка ми. Халди, много хубаво, много. Зим! А? Зум ни го. Яко. What the Хора, вътре има някакво такова, където правят такова. Земетресение! Показват как правят нещата, хора. В телевизор, че не хора. Ама не бе, показват как ги правят, как ги мачкат. Те мачкам тебе. Чайте сега зумнем, малко гледаме колите. Някакъв бак извадил 50 лева и майката 20. No! Yeah. Ара! Yeah. Човек, хора, тихо. Каква игра, бе, тъпчо? Игра? Каква игра, бе? Това не е игра, ми Какво ми дреме като човека? Човека. Ало, бамве. Мирчи джис. Не е грозно, а това по-още повече. Кремвришчета! Това ли? Видях кремвриши и наденици.
Я го кажи. Кремвирш. Кремвириши. Кремвирш ли? Кремвириши. Кремвирш. Спри, Брат! Нали? Ма престани! Тапанар. Май. След малко ще тръгвам, защото бата ме мъзи. Да, не бягай сега още си сте. тръгвай. А? Даже сега се тръгвам. Добре. Както съм глупост. Да, добре. Джери. Тръгна се. Хора, извинявайте за ония там тапанар. Обаче... Никой тъп. Никой. Айде само да видим дали ще пресече, защото му отиде някъде друга. Айде, пресече. Айде, чао. Не, сега ще погледна сега. Ще погледна. Ара, погледни. Погледни, бе. Стига, бе. Аудито го скри. Къде е Ауди? Гледни! Види ли? Казах ти, че ще погледне. Това му буши. Хора, няма да си представя колко ни е студено. Аз пастимам клип. Откъде къде върчо? Хайде да видим. Не, това е тук, ето. Не, мене, дай чука. Бобе, песи. Айде. Какво си тръгна? Ами си тръгна. Защото прави глупости. Що? Какви? Прави е Кажи си така. шапката, Миро. Аз снимам клип. Той прави е така. А вие скарахте ли? Да, ние му казахме си тръгва. Защото само прави глупости. Мога ми спрат канал в YouTube. Да. Изобщо YouTube мога ми спрат. Ти сега се записваш, нали? И говориш глупости. Хора, тръгнахме от место Колбас или как само името. И сега идваме тук на светофара. Да преминеме, много ясно. Сега ще светни, ще Да не светни. паднеш дух. Тук нещо разкопваха, разметваха. Защото има кабели, когато има кабели не се пипа. Леко. Леко. Дели? Тук летиш. Айде до Галя. Внимавай. Спре да снимаш глупости. И аз бях Шаробик.